Добре дошли в нашия център по психология и психотерапия "Силата е в теб", град Пловдив. Днес темата, която ще ви представим, е истинския аз. Казва, че най-дългото пътуване, което човек предприема, е това от умът към сърцето. В свят, в който постоянно ни казват какви трябва да бъдем, да откриеш кой всъщност си ти, е акт на истинска смелост. Как да се върнем към себе си, когато сме се изгубили в шума на ежедневието? Нека да разберем заедно с колегата психолог Милена Михайлова. И моят първи въпрос: какво означава истинският аз? Намираме го или го създаваме? Здравейте на всички! Този въпрос за мен е много интересен и най-същественият и първостепенният от всички въпроси, с който трябва да се разберем. Защото, идвайки още тук, в това съществуване, всеки от нас, душата му е избрала. Тя знае защо идва. Знае с каква мисия, с каква цел идва. Мястото, което избира. Родителите, семейството, което избира. И тя има да изрази душата, своята уникалност, своята автентичност, своите задачи, своята мисия. И всеки от нас това нещо го знае много дълбоко вътре в себе си. Ние го знаем. Но в течение на времето, годините, детството, проблемите, които имаме, перипетите, които минаваме, предния път засегнах и въпроса за родовата карма, моделите, които усвояваме от семейство, от родители, от учители, от всичко, този шум, външният шум заглушава тази истина на нашата душа. Кой съм аз? Защо съм тук? Каква е моята задача? Хайде да не използваме думата мисия, задача, цел. И това е най-главният въпрос, който трябва да си отговорим, за да реализираме този потенциал, който ние вече имаме. Как да разберем, че сме се отдалечили от себе си? Това всички ние го усещаме, само че не знаем за какво е симптом. Както говорихме в един от предните подкасти "Психосоматиката", давам ви пример да разберете какво е. Ето, заболяване. Точно тази психосоматика, този вътрешен гняв, страхове, тези блокажи, които имаме ние вътре в нас, те се проявяват чрез нашето тяло. Това е един от нещата, от сигналите, че ние сме се отдалечили от истинската си същност, наша същност. Друго, което е сигнал, не ни върви в работа, взаимоотношение, партньорства, проблем с парите, с кариерата, с всякакви взаимоотношения, от всякакъв характер в нашия живот. Имаме ли проблематика? Това при всички положения говори, че ние сме доста далече от нашия път. Ние не сме на пътя си. И другото, което е, не може да вземем решение. Не знаем къде сме, кои сме в една безтегловност, това ли да направим, друго ли да направим, къде да вървим. Това говори, че ние не сме в контакт с себе си, с душата си, с сърцето си. Добре, защо тогава губим връзка с истинския си аз? Тази връзка я губим, някъде казват, на 3-годишна възраст детето до тогава помни кой е, минали превъплъщение, помни с какво предназначение е дошъл, мисията, но някъде около 3 години се забравят тези спомени, избледняват. И точно ролята на обществото, родителите, нали, с цялото ми уважение към всички възрастни родители, но те налагат волно или неволно своите модели на поведение, своите убеждения, своите норми. Колкото да ви е странно, много от децата, родителите въплъщават техните мечти. Ще станеш, мамо, адвокат, ще станеш лекар или ще станеш музикант, нали, ако те са били такива. Родителите искат или не искат, разбирайки, мислейки доброто за своите деца, но те налагат модели на техните деца. Тяхните неосъществени мечти ги проектират върху децата си. След това училището, социума, обществените норми, които, разбира се, те има и това, което трябва да има, обществени морални норми, но от всякъде идва
така нещо, което ни слага в рамки, човек да се хареса на обществото, да бъде приет, да бъде обичан, да бъде най-добрият партньор, да има аплодисменти, да го хвалят всички. Всички тези неща лека по лека заглушават тази наша същност, тази наша душевност, истинска. И като последен въпрос, как да се върнем към истинския си аз? Да, това е най-важният въпрос. С това, което започнах, всеки от нас е длъжен да се разбере с този въпрос, да влезе много дълбоко в себе си, в своята същност. Тук ви препоръчвам работа с терапевт, защото само там, когато в една защитена среда ние влезем надълбоко, да дълбаем в нашите страхове, в нашите потиснати желания, да се разгадаем въпроса кой съм наистина аз, какво искам, кое ме прави щастлив. Много дълбоко това са невидими пластове, които трябва да раздълбаваме, да разкопаваме лека по лека. Това, разбира се, и сами може да се го направите. Пак и друг път съм казвала с цялото ми уважение към всички книги, към всички курсове, които се предлагат в момента, но там е една обща работа. Там са едни общи неща. А с терапевта, когато вие работите, работа индивидуална, там се говорим конкретно за вас. Влизаме в конкретно вашата ситуация, в вашата душа, във вашата същност. Защото само така, когато човек намери себе си, кой е той и какво иска и за какво е дошъл, само тогава ще бъде щастлив, ще постигне това, за което мечтае, ще има тази вътрешна пълнота и свобода и реализация в живота. Даже да допълня към темата, много често идват и клиенти в кабинета и точно когато им зададеш въпроса наистина кой съм аз, който въпрос стои в основата на самочувствието, което е почти в основата на всичко, което сме ние, много често казва, че съм се объркан, тревожен и точно за това се вижда къде идва всичко това, но както е казал и Марк Твен, първия път се раждаме, два пъти се раждаме. Единия път, когато сме проплакали на белия свят, и втория път, когато сме разбрали кой съм аз и за какво съм роден. Скъпи приятели, нашия подкаст за днес завършва. Надяваме се, ако препознаете себе си в днешната тема, да ни потърсите за контакти, нашите контакти. Надяваме се, че сме ви били полезни. До нови срещи! До нови срещи!